Ето нещо, което на много хора ще им хареса. Стойката е много претенциозен, обаче на него му харесва. Даже показва на един негов приятел. И ето тя се зарежда ето тук. Джантите колко са хубави. Зарежда се. Това е с бутон. Ето тук ще натисна. И как се отваря вратата с бутон. Като таблет едва ли не. Ето вътре как. Ами гледай какъв млад се служи. Стойката на Жило е впечатлен. Ето марката, свети с LED тук отзаде. Ето задната част как изглежда. Ето е тук. И вътре ще влезе сега да ви покажа. Ето бутончето, натискам. Вау, страхотен салон. Бял хубав салон, бяла хубава кожа. Много приятна. Не знам дали ще се усети на самото видео, много е луксозно вътре. Ето как изглежда навигацията. Волана двуцветен. Ето отзад. Стъклен таван. LED. Много приятно нещо. Поздрави от нас. Ето още два модела на тая фирма, която е много любима на много хора. И това е модела. Ето как са го кръстили. All New 01. Свети с LED. Ето това са LED акценти. Ето отзад фаровите, детайли навсякъде, приятни малки детайли. Джанти. Как изглеждат. Ето линията как е. Стъклен покрив. Линията е страхотна. И някой тества вътре. Тук отпред сега ще заснемем. Отпред прилича на нещо като Панамера малко, но може би е нещо друго. Всеки на каквото му прилича. Много елегантно нещо. И с много екстри. Ето дръжките как са. Ето тук как изглежда. Ето другия модел. Също много приятен модел. Фаровите са направени много интересно. Ето да видите. Те просто вече правят модата в, как да кажа, в дизайна. Много бързо се развиват. Ето как са седалките, с какви интересни елементи. Кожата е невероятна. Ето волана. Тук има нещо като мини екран отпред. Така. А има втори екран. Ето как е изпълнено тук разстоянието между седалките. Няма скоростен лоз. Въобще. С ръчка. И ето тук пак е с копче. Отваря с копче. И сега ще го покажа отвътре, от зад. Ето като отворя вратата, как изглежда. Ето вътре. И пак стъклен таван. Невероятно изглежда. Акценти навсякъде. Всичко е направено специално. Много приятни коли. Последният акцент. Това са вариантите, като се купуваш от дилъра. Какви джанти можеш да си вземеш, с какво е изпълнение. Всичките са специални модели. Не искам да пропускам този модел. Той е ZKR 009. Преди малко снимах 07 и няколко други. Отпред решетката е много интересна. Не знам даже на какво да го прилича. Ето как изглежда отстрани. Много елегантно нещо на живо. Нямам даже думи много да го опиша. И както говорих, някои от тия неща са по 20-30 хиляди долара. Точно това не съм питал в момента. Кожата, ето не знам дали ще се види колко е качествена. Седалките падат. 3 реда седалки. Стъклени покриви имат всичките. И всичките са с копчета другите. Тези са с дръжки. Ето как изглеждат дръжките. Специални дръжки. Ще пробвам да я отворя. Само че е затворена. Вече скоро ще затварят. И само да видя отвътре дали ще се види. Няма да мога да я покажа отвътре, но това е как изглежда отвън. Ето още веднъж нещо много красиво.